Защо избрах да уча журналистика в Нов български университет? Още преди да завърша училище, знаех, че журналистиката е моето призвание. Винаги съм искала да разказвам истински истории. Интересът ми към медиите се запали още повече, когато за първи път видях как се случват нещата зад кулисите. Атмосферата в студиото, динамиката на репортерите, енергията на екипа. Всичко това ме накара да осъзная, че мястото ми е именно тук. И ето ме днес в Нов български университет, готова да следвам мечтата си и да се развивам в една от най-динамичните и важни професии. Нов български университет ми дава свободата да изразявам себе си и да се уча от най-добрите. Журналистиката е не просто професия, тя е начин на мислене, любопитство и постоянен стремеж към знание.